Отписвай жеста от сърцето на планината. Утоли жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всекидневна грижа за цялото семейство с изворна вода Ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина. Следвай природата. Следвай живота. Отписвай жеста от сърцето на планината. Удали жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всеки дневна грижа за цялото семейство с изворна вода Ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина. Следвай природата. Следвай живота. Отписвай жеста от сърцето на планината. Утоли жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всекидневна грижа за цялото семейство с изворна вода Ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следвай природата, следвай живота. Отписвай жеста от сърцето на планината. Утоли жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всеки дневна грижа за цялото семейство с изворна вода Ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следвай природата, следвай живота. Отписвай жеста от сърцето на планината. Утоли жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всекидневна грижа за цялото семейство с изворна вода Ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следвай природата, следвай живота. Отписвай жеста от сърцето на планината. Утоли жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всекидневна грижа за цялото семейство с изворна вода Ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следвай природата, следвай живота. Отписвай жеста от сърцето на планината. Утоли жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всекидневна грижа за цялото семейство с изворна вода Ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следвай природата, следвай живота. Сърцето на планината. Утоли жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всекидневна грижа за цялото семейство с изворна вода Ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следвай природата, следвай живота.
Олимпийской же станции в центре планеты. Вот уезжаешь на это заклинание и спокойствие. А сегодня все-таки дневный ближе затянуто семейство созванного Дарья. Терминская частота собрана во всей клетке. Осудив вкусы на живота, есть вы на 10 надписи. Ледина, светлые клетки, светлые живота. Уезжаешь до тебя за гармонию и спокойствие. Осигурив всякий дневный грижа за тело то семейство, сизбурна вода ледина. Планинская чистота собрана во всякой глотке. Осети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следуй природата, следуй живота. Уезжаешь до тебя за гармонию и спокойствие. Осигурив всякий дневный грижа за тело то семейство, сизбурна вода ледина. Планинская чистота собрана во всякой глотке. Осети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следуй природата, следуй живота. Отписвай жеста от сърцето на планината. Утоли жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всеки дневна грижа за цялото семейство с изворна вода ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следвай природата, следвай живота. Отпий свежеста от сърцето на планината. Утоли жаждата за хармония и спокойствие. Осигури всеки дневна грижа за цялото семейство с изворна вода ледина. Планинската чистота събрана във всяка глътка. Усети вкуса на живота и освободи сетивата си. Ледина, следвай природата, следвай живота.